Нищо не чакам от държавата. Аз съм голям фен на доброволната солидарност. Аз съм холерик и холериците не се пенсионират. Един много известен пастор, като го пита, той на 92 години в момента, бил на 87-8 при Лари Кинг, го пита, ти се пенсионираш, той казва, Библията съм чел много пъти, там не съм чул за пенсия се говори. Само физически, ако не мога. Мисля, ще работя, докато мога да работя физически. Кога ще бъде това, не знам. Нищо не чакам от държавата и даже след като веднъж Красен Станчев направи призив, преди години, аз сега го последвах съвсем наскоро. И наистина съвсем, макар че аз по принцип би трябвало да се пенсионирам след 14 години. Надявам се, че аз като тръгна да се пенсионирам, ще е поне 65 години. Аз сега го смятам, че на 65, но може още социализма да вирее в тази държава и да е по-ниска възрастта. Но макар че ми остават само 14 години до пенсия, ако в момента ми позволят да се откажа да плащам и даже аз предложих да плащам 5% социална осигуровка да отида за солидарен стълб, защото според мен, особено в посткомунистическа държава, без солидарен стълб няма как да стане, но аз мисля, че този солидарен стълб трябва да осигурява само минималната пенсия и нищо друго. Но бих се отказал, да, бих се отказал и сега. Не бих искал никаква държавна пенсия, ако мога да не плащам осигуровки извън 5% за солидарен фонд. Ще има проблеми, ако утре няма позиционна осигурителна система, защото поколения наред от 45-та година вече няма частни пенсионни фондове, а пък тези, които са сега, са сравнително млади, нали, началото на 20 век. Поради което поколения наред са научени че трябва да разчитат на нещо от държавата. Така че според мен революция е силна дума, но ще има много сериозни протести и масови. И според мен това не може да се допусне. Няма как да стане на практика. Защото, за съжаление, това развитие от държавата на тезата, че може нищо да не се осигуряваш и пак ще получиш някаква социална пенсия, както е факт в България. България, мисля, че на 67 години, като станеш, получаваш социална пенсия, ако ще един ден да нямаш трудов стаж. И между другото има много хора, не хиляди, а десетки хиляди, ако не стотици хиляди. Голяма част от земеделците, голяма част от свободните професии. При моята баба, която почина, беше точно такава. Тя беше частничка, шофьорка, Боже Господи, шивачка. Шиеше на частно и не е плащала никакви осигуровки. И последните години тя живея доста, между другото, получава социална пенсия без един ден. Тя, разбира се, не може да живее на тази пенсия. Така че няма как да стане без социална пенсия някаква и без солидарен стълб. Това, което може да стане е да се вземе решение от една година натам, примерно до година, да се каже ясно на всеки, който влиза в пазара на труда. И това, разбира се, трябва да е направено с съответните промени в парите, които се взимат от заплатата като данък. Да се каже, знаете, че вие като се пенсионирате, ще има само минимална пенсия. И тази минимална пенсия ще бъде да се реши, за да се забие веднъж за винаги, примерно 20% от средната работна заплата. Да няма въпроси колко ще е, да няма правителствата и по избори се състезават и да каже, аз ще дам 30, дори да 40. И разбира се, да се поради това някаква много малка вноска да се внася в солидарния стълб. Това може да стане и това е нещо, за което аз и други колеги лобираме. Че ще получи със сигурност, защото знам какво съм внасял, но да си призная, може би защото съм инвестиционен консултант и като почти всички инвестиционни консултанти по дефиниция си мислиме, че сме по-добри от пазара, поради което плащам си вноските в универсалния фонд на максималния доход, но имам съвсем малка друга, имам също и допълнителен, който да си призная, слагам някакви пари, но не е много. По-скоро ще разчитам на допълнителните ми спестявания, които съм правил под формата на инвестиции, но и на тези пари, които съм събрал. Аз ще имам много малко години. И примерно една от идеите, които съм споделял с колеги, е, че тази десетка между 60 и 70 година ще има много малко години натрупани и ние не сме много показателни. Всъщност истинските добри пенсии трябва да могат да разчитат те, които са младежите и са започнали още в самото стъпване на работа са започнали да плащат в универсален фонд и ако са били разумни да слагат и в допълнителен фонд. Рискът е близко до нулата.
Значи, ако вземе да се срути държавата, нали, може да стане, ама то, нали, тогава с НОИ какво ще стане? НОИ пък е нищо да няма. Така че риска е много малък пари да няма. Единственият риск е някаква недобросъвестност на управляващите пенсионните дружества, но тук за мен има два въпроса. Първи въпрос, аз все пак внимателно гледам, няма да споменавам имена, но има състезания между управляващите пенсионни фондове дружества. Те вече май са 10 или 11. И аз съм си избрал два фонда, които според мен се управляват добре от професионални менеджери с международен опит. И резултатите им сега показват, че, нали, постигат доходност, която е съизмерима с пазара. Значи едно от нещата, които хората трябва да знаят, е, че не могат да очакват висока доходност от пенсионните фондове. Висока доходност очакват от други инструменти, като примерно хедж фондове, като спекулации в валути, в commodities. Ами имаше такъв риск, но този риск отпадна, поне така си мисля, защото не беше прието първоначалното предложение от 1 януари тази година да има някакъв период, в който тези, които имаме вноски в универсалните пенсионни фондове, да дадем писмо да се съгласиме да останем там, иначе дефолт опцията беше, че отива в НОИ. Това беше променено уж в обратната посока, но както се взе решение, до края на март ще се обсъждат тези опции. Доколкото знам, вече, нали, голямата крачка назад от вносителите на това предложение е направено и дефолт опцията ще бъде тези, които имат пенсионни вноски в универсален фонд, да няма нужда да заявяват, че иска да ги преместят НОИ, който иска да ги премести в НОИ да заяви. Според мен и това е неправилна опция. Аз тук не виждам защо въобще трябваше да се дава такъв избор. Тук малко, значи избора на информирания човек не е избор. Когато на един неинформиран човек и човек и без образование, и няма нужда да има образование да знае специално в тази област, която е специализирана, как стоят нещата, да му предложиш една химера, ти всъщност му пречиш. И всъщност на хората трябва да им се обяснява, че в университетните пенсионни фондове каквото и да има си е лично техно, докато в НОИ какво има не ги интересува до момента, в който не се пенсионират. Защото когато в момента се пенсионират, тогава ще се види хората, които тогава работят, какви данъци ще плащат, и ако има пари, ще има пенсии за тях. Ако не, няма да има пенсии. Говоря от НОИ. Започвам отзад напред. Самия факт, че вие имат 13 млади, тук все млади хора, показва, че не е такова масово това вече и наистина не е такова масово. Масово беше по мое време, когато аз бях млад и аз се мигрирах в Канада, ама се върнах. В смисъл, отидах да уча с идеята, че след като завърша остана там, но се върнах. Така че това не е толкова голям проблем. Демографският проблем за мен от гледна точка на младите не е такъв проблем, защото младите все повече и повече се връщат и особено когато България стане, тя постепенно става, макар и не толкова бързо, колкото на мен ми се иска по-привлекателно място, те ще се върнат. Освен това съм и радетел за много либерална имиграционна политика, без никакви ограничения от гледна точка на това цвят на кожа, религия и откъде идва, по, да го наречем, англосаксонската система. Разбира се, с контрол, като контрола за мен трябва да бъде образователен и точков контрол. Аз така самия в Канада ме бяха приели, мои приятели така ги приеха в Нова Зеландия и сега в тези държави, например, така приемат. Щатите е друга система, но ето две държави, в които имат много добра имиграционна политика и не случайно, нали, са толкова богати държави. Се върна на пенсионния модел, в който е въведен от Бисмарк. Той по принцип е въведен за прослойка, за военните, за никой друг. Въведен е след достигане на една много висока възраст за тези години, когато много хора от военните, първо те са умирали, защото много войни имало. И второ, средната възраст на живота е била много ниска. Така че Бисмарк и неговите консултанти, които са му ги препоръчали, сигурно имало финансисти около него, те не са били толкова глупави, но след това се изважда извън пропорциите. И наистина няма държава в света, доколкото аз знам, в която това да не е проблем. Само че понеже в богатите държави известно време може да се тупка топката, защото те наистина имат такава възможност, но и там трябва да се промени този модел и той се променя. Тези, в които решенията се взимат по-лесно, защото са по-малки държави, скандинавските страни, Холандия, вече почнаха да ги променят. Предполагам, сте чували, че в холандските пенсионни фондове спестяването са повече от брутния вътрешен продукт на Холандия.
В Холандия, между другото, е точно това, което преди малко казах. Там няма де-факто вече социална пенсия, а има в зависимост от това колко осигуровки си внасял, на едни юнити са там. И ти знаеш колко осигуровки си внасял и точно колко евро ще получиш месечна пенсия, ако внасяш държавата. И има някакво задължително, което е съвсем малко. Другото, де-факто там не само, че няма дефолт опция да се развива преференциално държавното НОИ тяхното, но има дефолт опция и ясно казано, че тяхното НОИ за в бъдеще холандците ще разчитат само на някаква много минимална пенсия. Шведите също, те почнаха преди 15 години и те са много напред. Англосаксонските държави винаги е било така. Всички знаем, че в щатите в много професии въобще нямат държавни пенсии. Там държавните пенсии са в държавните и общинските професии. То пак са повече в частните, един вид частни пенсионни фонд, примерно учителския фонд, преподавателския фонд, фонда на пожарникарите и така нататък. Така че абсолютно е неизбежно промяна постепенна или там, където не става постепенно, чрез фалит на съответната национална. Ами има връщане назад. Нали, виж какво, шопите казваме, което си трябва носи се сака. То, като нали, балона се надува и няма пари, какво значи дал си обещания? Значи хората въобще не са глупави. Ако на хората им се обясни и че нали, парите за пенсии идват от работещите, че работещите стават все по-малко и по-малко и то не толкова заради имиграцията, ми заради много положително нещо. Продължителността на живота расте. И това е радващо. Не трябва да, нали, защото да, може да работи този модел разходопокривно, ако младите влизат в пазара на труда по-бързо, отколкото старите излизат. Това никога няма да се случи повече в България, не само в България. Това може да се случи, обикновено се случва в държави с голям ръст и с ниска степен на развитие, което те двете неща са свързани и с много младо население, примерно в африкански държави, в азиатски някои държави, но това пак е временно събитие. Идва винаги един момент, в който хората, които влизат на пазара на труда, са все по-малко и по-малко от хората, които излизат от пазара на труда, а пък те, които излизат от пазара на труда, живеят все повече и повече. Това трябва да разбираш от икономика в кавички, защото то тук цифра не съм казал. Всъщност, само без цифри, само това, като го разберат хората, и ще им стане ясно, че който им обещава някакви високи пенсии, ги лъже. Това е. Говоря на държава. Трябва да им се казва, високите пенсии ще идват от вашите спестявания. Спестявайте в пенсионни фондове, ако искате спестявайте в други инструменти, но пък не е много лесно да спестяваш други инструменти и това хората също не го разбират. Защото другите инструменти са временно спестяване. Примерно аз имам спестовен влог. В момента нямам, условно казвам. Да речем имам спестовен влог и съм казал, че го държа 30 години. Да, няма изведнъж идва една хубава екскурзия на Малдивите. И аз решавам, че ще ги взема тези пари, па ще ги изкарам от някъде, ама може да не ги изкарам. Така че пенсионните фондове са си дългосрочен инструмент, който не би трябвало да се пипа. И дизайна на бързите пенсионни фондове е точно такъв. Не би трябвало да се пипа, докато не стигнеш пенсионна възраст. И на това трябва да разчитат хората. Не само това, държавата и в момента обещава на всеки българин, че ако ще никога да не е работил, ще получи ниска социална пенсия. Да, ниска, но ще я получи. Тоест той е обещал. И между другото, ниска социална пенсия плюс 2 фалшиви инвалидни пенсии, редовно правено от много хора. При нас съм дала за пример една от махалите в Видин, ромска, където степента на инвалидност е над 50%. За всеки, който се живееш там, а там средната възраст е под 30 години. Значи, представете си от пеленачето, преди 2 дена най-после влезе в затвор докторка от, мисля, че Асеновград, само че трябва апелативния съд да го потвърди, да го потвърди, Пловдивския съд, за няколко стотин, мисля, че беше фалшиви телка. И това е публична тайна. Това всичко се източва. Нали? То не е точно пенсионна система, социална система, но когато един човек знае, че... Защото знаете ли, че има много хора, които не са амбициозни, защото много често стат влизам с първиката. Кой иска да живее на социална пенсия, на инвалидна пенсия? Факта, че има много хора. Такива показват, че има хора, които го искат. Хора, които не са амбициозни, достатъчно им да имат някакъв покрив над главата и да взимат няколко 100 лева комбинация на социална пенсия и инвалидна пенсия и си живеят. Това не трябва да се позволява. Аз съм либертарианец и аз съм за това, като тук не включвам истинските инвалидни случаи. Макар че за там има решение, то е друго решение, ще кажа някой думи. Да, абсолютно съм съгласен. Ако зависиш от мене, между той така било много години по цял свят, не би трябвало да има социален минимум за хора, които не работят.
Тоест, ти трябва да работиш. И в Библията е написано, и то в Стария Завет, който не работи, нито да яде. Това е точният цитат. То не е измислено от други, това е библейско. Така че, но и в Библията пише, че трябва да помагаш. Ама едно е доброволната помощ, нали? Аз съм голям фен на доброволната солидарност. Между другото, тя работи точно когато е доброволна, защото хората избират за какво си дадат парите и защото видят конкретните резултати. Докато другата, нали, солидарност, държавно определена солидарност, липсват тези два елемента и затова хората доказано са по-склонни да дават пари за доброволни каузи, отколкото държавата да им взима от доходите, за да ги разсъдава държавата. Понеже споменах една алтернатива на инвалидните пенсии, за мен би трябвало според мен би трябвало да е задължително всеки, който работи, да има една много малка, той е данък, да, нещо такова, но много малък, той трябва да е под процент, който да отива за инвалидизиране. Нещо като застраховка, то всъщност е застрахователна премия. Това трябва пак да бъде на частен принцип, т.е. трябва да има частни застрахователни компании, които да се състезават за този половин процент. Но понеже съм го изследвал това нещо и мога да ви кажа, че аз лично си направя такава здравна застраховка. И с около 40 лева на месец е моята, даже по 40, 30 и няколко. Аз поне съм доста активен спортист, и поради което ми е по-висока. Аз съм защитен от доста рискове и включително, нали, ако трябва с хеликоптер ще ме изнесат без да плащам, ако трябва за по-сериозни изследвания в чужбина ще отида. Има таван, разбира се, това нещо, но тавана е няколко десетки хиляди лева. И ви казвам колко плащам. Под 500 лева на година и то не наведнъж. Нали, това според мен е, нали, аз съм си направил по-голям пакет. Но тази компания, която съм го направил, мисля, че 6 лева на месец или 7 лева на месец беше нещо, което ако ти се случи нещо, да не висиш на държавата, включително за временно инвалидизиране и за дълго инвалидизиране. Нали? Ето тези неща също трябва да се насърчават, нали? Отколкото да чакаш, нали, държавата. И още нещо. Като го направиш това комбинация с държавата, когато някой доктор иска да извади фалшив инвалид, че аз не мога да застрахова, че каже, чакай, аз ще пратя лекар да го провери. Нали? И лекара там има друг стимул. Лекара там няма стимул, като тази лекарка в Асеновград да взима подкопи, за да прави фалшиви инвалидни документи за фалшива инвалидност. А този лекар има стимул да е обективен, защото иначе, нали, застрахователната компания, която на него му плаща да бъде обективен, ще го уволни като не е обективен. И освен това бих въвел и нещо друго. Бих накарал, макар и съвсем малко, друга тема скочихме, малко доплащане за всякакви здравни услуги. Може съвсем малко, но да има доплащане. Защото това пак кара хората да се замислят дали трябва да отидат на лекар даже. Аз затова съм голям фен да има по-голяма такса. Не 1-2 лева такса за лекар, по-голяма такса. Като примерно за пенсионери да има 2 пъти на месец безплатно, но до тук, защото не знам дали знаете, но аз го знам от майка ми, Бог да я прости, тя макар че е разумен човек, в един момент като стана, особено сама, баща ми, като го нямаше и него, и почна да си ходи на лекар да се социализира с лекарката. Нали? Просто поне немец, който си говори, и отива до лекара. Нали? И безплатно или там лев, нали? Тя може да си го позволи. Значи не могат да забравят за нея, защото младите за добро или за зло ще трябва да продължават да плащат. Освен ако не се провини модела изцяло, ще трябва да плащат осигуровка, за да издържат тези, които са пенсионирани. И не трябва да се стимулира, не трябва да се, нали... Според мен трябва да се направи така, че те да са най-стимулирани да плащат данъци и осигуровки. И според мен това може да стане, когато постепенно те плащат по-малко за пенсиите на тези, които са вече пенсионери и повече спестяват за собствените си сметки. И то така беше направен дизайна. Ако си спомняте, беше започнал от 2% вноската и трябваше да стане 7% до 2017. Между другото, вече Румъния, която почна след нас, ще станат 6% преди нас и сега говоря да го направят на 8%. Те започнаха, de facto почнаха с реформата 2004 или 2005 година, ние уж през 2000 година. Така че, нали, младите не трябва да забравят за това, че имат солидарна отговорност. Няма как да стане. Освен тези, които влизат сега на пазара на труда, но пак с промяна в закона. При сегашния закон не става. Ами за съжаление, примера на Гърция, те не го разбират повечето хора като плашило. Сега не знам колко са представителни, по-скоро не са телевизионерските разни предавания, в България говоря, но скоро по една от трите големи телевизии има ли нужда бихте ли гласували за Сириза, не знам, 40 няколко процента.
по социалните мрежи четете колко добре се говори, че в смисъл много хора, с изключение на хора, които разбират какво става там. Ма как така? Ама те вижте какви пенсии имат, ама те сега няма да върнат парите, защото в Гърция години наред се раздаваха много високи пенсии. До 16 пенсии са стигали. Мисля, освен 12, още 4. Но това не е устойчиво. Това вече този модел се спука. Но проблемът е, че хората още не разбират, че се спука. Защото току-що се спечели изборите. Така че за сега не е добър пример Гърция. Гърция е добър пример за професионалистите, че може да го показваме и да обясняваме до какво водят на разумни икономически политики. Но докато един професионалист разбере нещо и след това масите го разберат, може да минат десетилетия. Сега, няколко стотин хиляди лева, аз не мога да смятам толкова бързо, надали с няколко стотин хиляди, но няколко десетки хиляди лева сигурност. Ами, ако кажем, че средната заплата е 600 лева. Да, 10%. 60 по 12 хиляда, да, над 100 хиляди ще, да, така ще, да. Това е за... Да, ами не знам какво ще получиш. Аз не знам какво ще получа, с кем се пенсионирам, като те гледам 20 години при тебе. Нали? Не знаеш какво ще получиш, няма как да знаеш. Нали? Факт е, че няма как да знаеш, но точно това е същността на разходно-покривната система, че нищо не знаеш. Чакаш политиците да ти определят пенсията, когато дойде. Всъщност чакаш, като станеш пенсионер, да видиш тогава колко данъци се събират, за да се надяваш, че получиш някаква пенсия. Към днешна дата не мисля, че има шанс, за съжаление. Към днешна дата, вижте в парламента, нали, там, ако говоря за дясно мислещо мнозинство, де-факто е около 10%. Независимо кой, нали, Библията също пише по делата им, ще ги познаем, а не по предизборните им програми. Така че, ето виждате, нали, много малко хора говорихме, че не трябва да се гласуват бюджетните дефицити и ги гласуваха, включително за 3 години напред. Включително всички десни партии го подкрепиха, защото било в коалиционно споразумение. Което за мен е... И освен това, извинявам се, за съжаление в световен мащаб, наистина много, включително икономисти по света, большинството не много. Большинството икономисти по света не вярват, всъщност вярват, че няма проблем с умерени малки дефицити да си го вървиш година след година, след година, след година. Наистина вярват го. Масово го вярват. Повечето икономисти по света го вярват. Аз лично не мога да си обясня, що го вярват. Защото за мен обяснението е, може ли семейство цял живот да е на дефицит? Отговорът е не може. Няма никаква разлика между семейството и държавата. Разликата е, че държавата може да взима пари на заем, повече от семейството. Но и тя няма лимитна. В смисъл, и тя не е безлимитно това взимане. Така че просто държавата може да отложи с повече години във времето и това може да са 10, 20, 30 години. Но не може да са според мен 50 или 100. Нали? Така че и там, нали, аз бих приел структурни дефицити за година 2-3, защото това се случва. Това даже либертариански икономисти, на които аз съм фен, защото Мизис го е казвал, че това е възможно. Защото наистина. Ние вървиме към 10 години. Да, но ние вървиме, от 2009 почнахме. Това е възможно, наистина. Сега нямаше как да няма дефицит, според мен, 2009, 2010 и 2011. Освен, говори и политически приемлив, освен ако не се намалиха пенсиите и намалиха заплатите в публичния сектор, които някои държави го направиха, но ние не го направихме и нямаше кой да го направи. Просто не мога. И аз не мога да отида да го убия, защото един глас не мога да взема, ако отида на избори. Нали? Ако искам да отида на избори. Но според мен от 2011-2012 можеше да минем на балансиран бюджет и след година-две, когато имаме икономически излишъци, когато има вече по-висока икономика, пък да връщаме дефицита. Проблемът е, че те така говорят тези, които са за дефицит, че ги връщаме, ама никога не ги връщаме. До сега в нашата история на България сме връщали дефицити от 2003 до 2008 година. Тогава сме. Даже не знам 2003, макар че имаше излишък, дали върнахме нещо. Си спомням дали изплатихме нещо. В ноги не. Първо аз ски не карам, защото това е за пенсионери, още не съм майтава се. Не го знаете този вид, че ние скиорите казваме, че скици за пенсионери, а пък, извинявам се, сноубордистите. А пък скиорите казват, че сноубордистите са неуспели скиори. Само че аз поне съм бил и добър скиор, защото съм състезавал на ниво училище и институт в отбори. Знам, че нито едното е вярно, нито другото. Съвсем различни спорта, макар че на сняг са и двата спорта. Аз отговорих на този въпрос. Аз съм холерик и холериците не се пенсионират. Освен това, аз обичам много да чета и когато четеш, ти трябва да използваш, и то не романи. И ти като четеш много литература, ти трябва да използваш по някакъв начин, така че
Аз най-вероятно след 10 години няма да работя, когато сега работя това, защото това изисква много физически усилия също и пътувания доста, а по-скоро съм преподавател в някой университет. Нещо, което и сега правя, ама по-скоро парт-тайм. Зависи в коя област. В област, в която се изисква физически труд, очевидно, имаш лимит, но умствените възможности на човек са, нали, поне споменах, че много чета. Едно от нещата, което много чета, с това се запазих сравнително скоро, като за първи път прочетах биографията на Рудолф Джулиани. До тогава не бех чел ни една биография. Това се случи преди 4-5 години, но от тогава чета по една автобиография поне на месец, защото те са много интересни. И всъщност много хора са работили и продължават да работят до... Уорън Бъфет минали 80-те, ако не всеки момент ще мине. Нали. Така че зависи от труда. Физическият труд очевидно. Нали? Не, и от човека, но има някои възможности. Значи, Шекспир е казал, в деня, в който се родим, започваме да умираме. И всъщност умствените възможности умират последен. Особено ако ги тренираш. И те свършат изведнъж. Аз това съм го виждал 2 пъти в моите родители, които починаха малко над 80 години. Те бяха абсолютно цели с всичкия си. До майка ми до 4-5 месеца преди почина, баща ми до половин година. Като казвам с всичкия си, на 81 години майка ми беше рецензент. Тя професор беше. Доктор, рецензент на научни трудове. А татко на книги даже. Нали? Но физически не могаха нищо да правят вече по това време. Но един 60 годишен мъж, 65. Вижте, германците вече взеха решение да се пенсионират на 67 години. Нали? Така че, нали, не виждам никаква причина да се пенсионират хората рано.